Беновска пита. Беновска отново ще пита. Кой на какво основание искано и може ли да управлява България? Политиката глупако. Възраждане. Кой на какво основание искано и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Веселин Киров, кандидат за Европейския парламент. Беновска пита. И днес, на 18 май 2024 година, с огромно удоволствие посрещам един млад кандидат, ново попълнение за Европейския парламент. И казвам добър ден на господин Киров, Веселин Киров. Здравейте, госпожо Беновска, благодаря за поканата. Приятно ми е, че са тук и веднага ви почвам за въпросите. Давайте. Защо Възраждане? Защото Възраждане е единствената патриотична формация, за която в момента си заслужава да се бориш. Защото? Защото идеите им защитават българския интерес. А той е? Отстояване на независимостта на България в международните организации, в които тя членува. Кои са те? Европейски съюз и НАТО. Нарочно така ви разпитвам. Разпитвайте. Така, Европейски съюз. Влизане в еврозоната. Възраждане искаше референдум. Точно така. И? И той не беше допуснат заради новия състав на Конституционния съд. Сделка или не? Какво означава сделка или не? Така са се произнесли, висшите магистрати, но ако ме питате дали аз съм съгласен с това решение, то не, твърдо не съм съгласен. Аз мисля, че референдума на Възраждане беше напълно издържан и юридически, и икономически. И както много противно на всеобщото мнение, че Възраждане е против еврото, ако се бяха прочели въпросът, който беше зададен в проекта за референдум, то беше искате ли българският лев да остане българска валута до 2043 година. Тоест ние говорим за едно отлагане на въвеждането на еврото, защото българската икономика не е в момента способна да понесе този шок. Така, и НАТО. Вашият лидер Костадин е ярък опозиционер, ако мога така да се изразя, към нравите, които НАТО се опитва да установи в България конкретно. Като държава в периферията, като фронтмен към Русия, като база, в която тихо мълком, знаете, България като база, искам да кажа, се намърдват, този глагол го потребявам не случайно, под шапката на закона на Америка, който е валиден за определени територии при нас, които не ги наричаме срамежливо бази, но си бази. Как ще преформатирате това? Вижте, по повод въпроса ви за НАТО, партията е на много ясна позиция, че българският народ не беше питан чрез референдум за влизането си в НАТО и мислим, че това е недемократично. Все пак, членувайки в такъв международен алианс, някои го преличават на отбранителен, а според всички останали е военен. Вие виждате какво се случи в редица държави около Европа чрез интервенция на сили на НАТО, включително и Либия. Там държавността угасна. Фактически в момента либийската държава практически не съществува. В България има около 4 бази на НАТО и ние се питаме каква е тяхната цел. Те искат да ни отбраняват или искат да бъдат плацдарм за нападение на евентуални войни на НАТО срещу бъдещи държави, срещу други държави. Каква е целта на тези бази? Вашия лидер Костадинов даже посети наскоро, опита, т.е. да посети наскоро една от тези бази. И това, което видяхме е... Ако може да пуснете малко със звук началото на това видео. Здравейте, уважаеми сънародници! Намираме се на входа на една от американските военни бази в България. Тези американски бази, които според българското правителство не съществува, защото това били всъщност български бази, в които има разположени американски войници. Аз обаче искам да ви покажа нещо, което всеки път показвам. Сега разбира се, те в крайна сметка от правителството така или иначе няма да
го повярват, защото в крайна сметка трябва да повтарят пропагандата си. Но искам да ви покажа да видите надписа, който е там. Виждате ли този надпис? На този надпис, както се вижда много добре, има текст, който е обаче първо на английски, а след това е на български. Сложено е на английски, защото в крайна сметка това е езикът на държавата, която контролира тази територия. Тук, от тук нататък всъщност, ето там е входа горе, на самата база. Вижте какви са знамената, които се веят между другото. Виждате ли знамената? Най-отляво е сложено знамето на Съединените щати, защото това е на практика американска територия. Това не е българска територия, това е американска територия. Тук ние българите нямаме почти никакви права. Кратък отказ от знаковите находки на Костадинов пред тази американска база. Вашия коментар? Те не са находки, те са общо взето... Казвам го иронично. Да, те са открити за всеки, който ще си направи труда да отиде, да погледне и да обясни как седат нещата. Не мога да се съглася с разполагането на американски бази в България, защото още веднъж никой не отговаря на въпроса от кого ще ни защитават, срещу кого ни пазат или кого ще нападат. Нека не забравяме, че ние сме членували в други военни алианси в миналото си, между които и Варшавският договор. Аз не си спомням да е имало съветска база на българска територия. Има са там за Камчия става дума, но това са извръщения на истината. Нямало е нито една съветска база на българска територия през цялата продължителност на студената война. Хубаво, земна човек сте. Сега, преди да продължим този разговор, вклинявам се бързо. Кой сте вие? Веселин Киров. От дълги години работя... Роден, какво ще? Роден съм в София, България. Колко сте годишен? Завършил съм френската гимназия. 32 години съм. Колко ми давате вие? Вие искате комплимент ли? Няма да ви кажа, че изглеждате на 12. Надявам се да не изглеждам. Няма да е добре. Завършил съм френската гимназия, по-късно право и политически науки. Господ не я пазия. О, да, надяваме се. Надяваме се, макар че нивото доста е паднало, доколкото знам последно време. Така, прекъсна ви, завършил сте? Завършил съм право и политически науки и съм специализирал европейско търговско право в Париж. Отделно на това работя в частния сектор от дълги години. Прекарах по-голямата част от кариерата си в авиацията. Като старши съветник по бизнес развитие. И в Amiral Holding Group. И после в Newrest. Това са компании, които... Newrest е компания, която осигурява определени поддръжки на самолети. В момента работя за Cellnex Telecom, която е телекомуникационна компания, която менажира пасивна инфраструктура на операторите. И отговарям за обществени поръчки на европейско ниво, тъй като телекомуникационния пазар е силно консолидиран, има огромни проблеми относно конкурентното право на Европейски съюз и аз съм човекът, който отговаря за това да не ни осъдят от Европейската комисия, че имаме доминантна позиция на пазара. Преди малко, като споменахте Конституционния съд, се изкуших така леко да ви закача за баща ви. Какво за баща ми? Ами, вие сте човек с, как да кажа, потекло в юриспруденцията, ако мога така да се изразя, нали? Баща ви е Пламен Киров. Да, но бих искал да бъда упреличаван на това, което сам съм постигнал и което сам искам да изложа като идеи. А относно потеклото, аз не съм от аристокрация, така че ние сме хора, които идваме от голямата си част от провинцията, от селата в Северна България, така че няма потекло, не мисля, че е точната дума. Аз винаги съм се упреличал като човек, който е по-народен и обича да е между хората. Не, добър отговор, аз не ви закачам злонамерено. Знам, госпожа. Това не може да го скриете. Не ме интересува въобще. Всеки има родител и моите деца страдат заради мен. Не бива да страдат. Не, напротив, не бива да страдат. Аз не ме разбирате да погрешно. Нека да кажем все пак, че баща ви е един от най-видните конституционалисти в България. Ами, щом вие го казвате, значи така. Ако дойде от моята уста, ще е като хвалебство. Но явно хората в България
уважават неговия труд и това, което той е постигнал в своята сфера. Така, с какво обаче вие лично... Има един парадокс. Сигурно сте се замислял. Ние ще осигурим 17 члена на Европейския парламент от България. Това е нашия лимит за сега. Те са твърде малка частица в Европейския парламент, в Европейската комисия и така нататък, каквито и постове да вземете. Има един парадокс. Влизат хора не като представители отбор на България, а влизат кандидати от определена политическа партия, национална партия, в случая вие Възраждане. Как ще намерите допирни точки? Значи, въпросът ви е много качествен и логичен и ви благодаря за него. България има 17, хваля ви, защото сте един от малкото журналисти, които го задават този въпрос. България има 17 члена на Европарламента и редно да се отбележи, че веднъж ни бяха намалени членовете в Европарламента, преди бяха 18. С 17 човека, откровенно казано, ако няма поне някакви допирни точки между тези хора, е трудно да се постигне каквато и да е инициатива в полза на България и това е проблема на предишния мандат на Европарламента. Знаете, че се излучиха кандидати от различни политически партии с различни идеологии, вярно е, но те така и не се умяха да се обединят за 5 години в нито една общо национална кауза за жалост на българския народ. Защото имаше редица такива примери, в които трябваше всички да излезнат с един глас, например Истанбулската конвенция, но те не просто, че не се обединиха, ами някои от българските евродепутати гласуваха в Европарламента за приемането на Истанбулската конвенция на европейско ниво, при положение, че вече имаше решение на Българския конституционен съд, с което тя е противоконституционна. Отговаря ви като човек, който все пак е завършил право. Много ви благодаря за професионалният отговор. Аз пък вас сега ще похваля, че независимо, че тук се опитахте да ми се изплъзнете от въпроса за баща ви, но показахте, че сте юрист от СОЙ. Благодаря ви. Това е много важно уточнение за Истанбулската конвенция, защото е болезнен въпрос за България, за Европа. Виждате, че самия президент на Турция Ердоган се отказа от конвенцията, която носи названието на неговия град Истанбул. Точно така. Правим нещо като обществен договор. Давайте. Ето ви лист, ето ви химикалка. Много кратко. Аз, Веселин Киров, на 18 май 24 година, какво обещавате на хората? Да го пише или да го кажа, защото ще е малко по-дългичко. Пишете и го говорите, не кратко. Както казва Томас Ман, гениалните неща са най-прости. Така, обещавам професионализъм. Да се боря срещу Европа на две скорости. Така. Добре, подпис. Ето, не, това е единственото, но ако искате да е по-кратко... Ама, не, няма да пишем цели номали, после ще ви видим. Добре. Така, да ви кажа ли какво е с две думи Европа на две скорости? Проекта Европа на две скорости, за който никой не говори. Мисля, всички знаем, но не, никой кажете, не знае. Добре. Не, никой не знае. Значи Европа на две скорости е богатите проект... Богатите да се обогатяват повече, бедните да обедняват. Да обедняват. Ами, принципно съдържи има нещо такова. Нюанс, да. Значи Европа на две скорости е проект, който в момента усилено се разработва от френски и немски юристи, който иска да преформатира процеса на взимане на решения в Европейския съюз. И по-конкретно, отнемането на вето на държавите членки в съветът на Европейския съюз, намалянето на еврокомисарите, тук има риск за България ние да останем без ресор в една бъдеща еврокомисия, и също така намаляне на бройката на евродепутатите на България. Все пак, като ви казах, че вече са ни били намалени веднъж, още веднъж, докато колко останат, трима-четирима.
и какво ще правят 3-4 човека там. Еми, а за относно Еврокомисията, знаете ли какво се замисля? Замисля се да има или намаляне на ресорите, защото в момента в сегашната Еврокомисия има ресори, които са абсолютни наименования като европейски начин на живот, каквото и да означава това, госпожа Беновска, но те искат да намалят още повече комисията и ресорите, така че държави като България, като Унгария да останат въобще без какъвто и да е ресор. Независимо, че години наред ни дават второстепенни ресори. В момента сме с Еразмус Плюс. Ами аз сега тук ще позволя една волна за секунда, че изненадам колегите. В Обединените арабски емирства в Абу Даби да. Има министър на щастието. Не знам дали знаете. И на всичкото отгоре тя е жена. Това звучи вероятно доста абстрактно в този разговор. Но Европа се нуждае също така и от как да кажа, равновесие. Ето виждате какво се случи с министър-председателя Робърт Фицо, да, на Словакия. Ами, голямо нещастие и му пожелавам бързо оздравяване, защото човек е прострелян на няколко места, мисля, че 3 пъти е прострелян. Това е абсолютно доказателство за каква политическа криза се намира континента в Европа. Аз мисля, че хората, които седат зад едно такова покушение, са тези, които подкрепят продължаващата касапница в Украина. Защото и знаете, че Робърт Фицо дойде въобще на власт в Словакия с платформа за мир. Той каза, че не може да изпраща повече оръжия, за да подклажда един братоубийствен конфликт, в който загиват хора от двете страни. Това е касапница и той каза, че не иска да бъде съпричастен. Може ли да брифнем нещо кратко? Много анализатори и български и чужди говорят, че това прилича на атентата в Сараево с убийството на австро-унгарския престолонаследник. А пък аз си направих труда да погледна, че атентата се случва юни или юли, не си спомням, 1914 година. А сега сме 2024, 110 години ни делят. Започва ли някакво напрежението, ще породи ли някаква война, казвам го в общия смисъл на думата? Напрежението в момента е между два лагера. Едните са лагера на войнолюбивците, а другия е лагера на хората, които искат да дадат път на дипломацията и уреждането на кръвопролитния конфликт чрез мирни дипломатически преговори. Това е хората на войната срещу хората на мира. Нашата партия, Възраждане, както вие знаете и както е известно от всичките публични позиции, ние сме партия на мира и ние излизаме с платформа за мир. И ние считаме, че трябва да развиваме еднакво добре връзките си с Изтока, както и с Запада, защото това е в интерес на българският народ. И мисля, че е време много от политиците ни, настоящи и такива, които тепърва искат да се лансират, преди да излизат с общоприети клишета, да се замислят какво е в интерес на българския народ. Благодаря за този разговор. Каква е книгата, която носите за нашата библиотека? Книгата, която носа за вашата библиотека е автобиография на Наполеон Бонапарт от Александър Стоянов. Да. Мисля, че е един много добър труд. Защо именно тази книга? Ще ви кажа, защото Наполеон Бонапарт тръгва като кратко един човек, който защитава идеалите на революцията, нали, свобода, равенство, братство, но не знае кога да спре в политиката и в крайен случай се проваля. Да, неговата история е трагична. Пожелание, това, така че пожелавам не просто на политиците и на всички хора да не се страхуват да започнат нещо, но да знаят кога трябва да спрат. Така, аз пък накрая ще ви благодаря. Благодаря ви за книгата. Ако не сте написали, ще ви помогна. Написал съм я вече. Ли? Добре. Не се страхувай да започнеш, но знай кога да спреш. Да, това е наистина чудесно. Благодаря ви. Благодаря ви. Аз ще ви подаря един така, ще ви знам, ще увидим на доста съдържателен подарък. Да, да. Харвард Лоу, Джаз Кидинг. Това са тениските, които почнахме да подолеваме, когато дойдоха харвардците тук. Джаст Кидинг, няма нужда да ви го провеждам, но помогнете ми да не се шегуват с нас повече. Ще се постарая.
сложен. Така бе сложен, така, така ли? Да. Той си много висок. Благодаря. Благодаря ви за поканата. Много ви благодаря и за мен, но сте ги живеят в Севиле. Беновска пита.